депутатите решиха как ще гласуваме на следващите избори. И още в три училища в страната вече има доказан COVID. Започваме новините на 17 септември. Аз съм Йоана Ангелова. Майките от инициативата «Системата ни убива» поискаха оставката на председателя на Народното събрание. Причината – нареждането на Цвета Караянчева към НСО, жените да бъдат изведени от парламента по време на барикадата вчера. Всичко за бунта на протестиращите и реакциите им в Народното събрание сега. 8-часовата барикада в Народното събрание остана без резултат. След призив на председателя на парламента към НСО да изведат протестиращите, се стигна до напрежение. Така протестиращите напуснаха Народното събрание против волята си. А волята им днес е председателят на парламента да подаде оставка. Човек с увреждане съм. Като гражданин на Република България си плащам данъците на автомобили, винетки и всичко. И вчера ми се случи ето това. Бях изхвърлена като мръсен парцал от сградата на Народното събрание. Караянчева е превърнала парламента в политическа централа, която се охранява като от частна охранителна фирма. Вчера НСО беше замесена в политическа акция, организирана от Караянчева, която искаше да спаси себе си, депутатите си. Депутатите също поискаха оставката на Цвета Караянчева заради извеждането на протестиращите със сила и недопускането на един от тях в инвалидна количка да ползва тоалетните на Народното събрание. По-голям цинизъм от това да доведеш политическата борба до физиологичните нужди на протестиращите няма. Няма нищо повече, което да може да направите. Няма праг на гносливост, под който да не може да паднете, или поне аз не си го представям. Надявам се да не си го представите и вие, защото сигурно ще го свършите. Ние ще предприемем консултации... Не можете да се обърнете към госпожа Караянчева. За оставката на председателя на Народното събрание ще внесем такъв проект. Цвета Караянчева обаче отвърна на атаката на опозицията, като обвини БСП и Майя Манолова, че се възползват от ситуацията с протестиращите. Винаги съм влизала в диалог, но заявявам, че няма да разговарям с Майя Манолова и хората й. Вчерашната ситуация обаче за мен беше категорична провокация. И днес от парламентарната трибуна колегите от БСП си опитват да правят свой пиар от всичкото това. Не искам да мисля, но мисля, че видях, че едно младо момче беше използвано. Той е на 24 години. Той сам пожела да е там, сам пожела да покаже своята позиция. Сам е с нас всеки Божи ден на протест. И всички тези инсинуации от страна на Караянчева просто само я принизяват все повече и повече. Протестиращите майки поискаха обяснение за действията на НСО и настояха президента да се намеси в ситуацията. А той определи инициативите на недоволните граждани като очаквани. Проблемът не е в НСО. Проблемът е в начина, по който се управлява държавата. Това, което става вчера, е радикализация на протеста. И това е нормална реакция. Когато гражданите, когато обществото постави ясно своите искания, но в замяна на това хората и протестиращите биват обиждани, неглижирани, дори някои от тях бити, това е нормална реакция. А реакция на действията и думите на Караянчева протестиращите подготвят и на следващите демонстрации. Ние преминаваме към други действия, нетипични за майки, но почваме по този начин. Ще има и водни бомби, ще има и още изненади и започваме друг начин на протест. А след двудневно обсъждане и след повече от 12 часа дебати, промените в изборния кодекс бяха гласувани на второ четене. Президентът обяви, че ще наложи вето, а изненадващо ГЕРБ смени позицията си и даде подкрепа за идеята всички въпроси, които са от компетентността на Великото народно събрание, да бъдат предлагани на референдум. Два дни бяха необходими на депутатите, за да приемат промените в изборния кодекс. Изненади не липсваха. От ГЕРБ подкрепиха ВМРО за предложението им всички въпроси от компетентността на Великото народно събрание да бъдат подлагани на референдум. Така България вече ще може да се проведе референдум по въпроси като формата на управление, в това число дали страната да бъде не парламентарна, а президентска република. За правата на гражданите, както и за промени в конституцията, отнасящи се до главният прокурор. На фона на това, без дебат, депутатите решиха, че Централната избирателна комисия ще отговаря за купуването или наемането на машините за гласуване.
ЦИК се натоварва отново с несвойствени за него действия, защото се отнемат от правомощията на практики, от отговорността на Министерски съвет, на изпълнителната власт и те се възлагат на ЦИК. По този начин изборният процес ще бъде сериозно компрометиран. Компрометиран не видя опозицията в лицето на БСП и ДПС и при днешното заседание. Проблем с пултовете за гласуване стана повод за скандал. Днес пултовете от само себе си разрешават гласуване. Това говори за какво? За легитимността на кворума на Народното събрание. За легитимността на приетите текстове, уважаеми колеги. Моля да направите забележка на колегите от Левицата и ДПС, които започнаха тук да правят показно какво ще правят след като въведем машинно гласуване на изборите. Е, това ще правят. Нали тези машини, колеги, са безупречни? Нека да не оставаме с впечатлението и убеждението, което очевидно, за съжаление, че кворума в този черпан парламент се дължи на тарикатлъци. Изведнъж се оказва нелегитимно, защото гласовете им са по-малко. Същото нещо те ще направят и на изборите. Поне ще получат по-малко гласове, ще излязат и ще кажат: машините са виновни за това. Системата работи безупречно, няма подмяна, момент, и слушайте ме, няма подмяна на вота на никой народен представител. А докато народните представители спореха за проблемите с машините и легитимността на гласуваните текстове, президентът Румен Радев обяви, че ще наложи вето на закона за промените в изборния кодекс. Решението на народните представители означава, че се обезсмисля финансирането на машините за гласуване. Категорично ще наложи вето на този закон. Народните представители дебатираха и по идеята на ГЕРБ представители на Великото народно събрание да се избират чрез смесена система, а именно 50% мажоритарно и 50% пропорционално. Идеята обаче не получи подкрепата на пленарната зала. С машини или не, близо 60% от българите искат оставка на правителството и бързи избори, а 2/3 от пълнолетните подкрепят протестите. Това показва изследване на Gallup International, което е направено между 3 и 11 септември. Анкетирани са 807 българи над 18 годишна възраст. Според резултатите, втори кабинет в настоящия мандат би объркал хората. Мнозинството от 57% не подкрепя блокадите, докато 34% от хората ги одобряват. Контрапротестите намират подкрепа сред 28% от българите, а малко над 50% не ги подкрепят. Едва 13,2% от допитаните биха гласували доверие на ГЕРБ, а БСП има леко по-висок резултат от 13,5%. Според анализа на Gallup, президентската институция до някъде възстановява нивата си на доверие от предходни периоди, след като изглеждаше застрашена преди месец, а сега е с доверие от 52%. Продължаваме. Още 4 ученици от математическата гимназия в Русе са поставени под карантина заедно с паралелката на заразения 16-годишен ученик. Те са от различни класове и са били контактни на въпросното момче. Каква е ситуацията днес в гимназията? Разказваме. От днес 26-те ученици от паралелката на заразеното момче са под 14-дневна домашна карантина. От днес цялата организация е направена. Паралелката преминава в обучение в електронна среда от разстояние, а всички останали си продължаваме по алгоритъма, който е определен за присъствената форма при спазване на всички изисквания. Класният ръководител, който е присъствал с тях по време на часа на класа, е бил съответно и с маска през по време на часа и вчера теста, който му е направен, е отрицателен. Освен паралелката от 11-ти клас, има още 4 деца от други класове, които са били контактни с заразения младеж. При тях обучението ще е асинхронно. Изведени са съответния клас, 11-ти Г клас от училището. Изпратени са в РЗИ списъци на контактните лица. Извършено е продължително проветряване, влажно почистване и крайна дезинфекция на повърхността. В математическа гимназия са осигурени всички необходими материали, дезинфектанти, предпазни средства и са направени и са взети всички мерки, за да не избухне огнище на територията на училището.
а от общинското ръководство призоваха да не се създава паника сред децата и родителите им. На мен ми се иска да няма никаква психоза. Смятам, че подобни неща във времето през учебната година ще се случват. Трябва да бъдем спокойни и да действаме професионално. Още едно заразено дете има в Русенско. Става дума за 10-годишно момче от Сливополе. То не е посещавало училище от началото на учебната година, а е прието за лечение във Варненска болница. Ученик и от езиковата гимназия в Стара Загора е с положителна проба за COVID-19. Направени са PCR тестове на целия клас, който ще бъде под карантина. Заболелият ученик е от 11-ти клас в езиковата гимназия. На семейството му предстояло пътуване в чужбина, което наложило да си направят PCR тестове. Да, от снощи, късно вечерта, имаме съобщение от медико-диагностичните лаборатории, че ученик в 11-ти клас е положителен на коронавирус. В момента изчакваме да получим информация за контактните в училището, т.е. тези, които са имали пряк контакт с него и които са били в една стая, така че ще се карантинират тези деца. В гимназията е извършена пълна дезинфекция. Крайната дезинфекция представлява като специализирана ДДД фирма, извършва чрез пръскане на всички повърхности и съответно след като мине експозицията се почувства основно от персонала на училището или на друго заведение. Същевременно стана ясно, че са отрицателни PCR тестовете в детската градина в Оризово, където директорката беше диагностицирана с COVID-19. Няма опасност за сега столичното 155-то училище да бъде затворено след установените случаи на коронавирус там. Изследваните общо ученици и учители са 100 на брой, като 8 от тях са дали положителни проби. Към вас, колеги. Встрани от училищата 174 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. Направени са над 4800 теста. Това показва данни от Националната информационна система. Броят на активните случаи е 4410, а оздравелите вече са над 13240. 9 са новите заразени сред медицинския персонал, като така общият им брой достигна до 1027 лица, борещи се с вируса. Още 3 от пациентите с доказана инфекция са починали през последното денонощие. А новата учебна година не започна на 15 септември за едно училище в Разградско. Причината обаче не е COVID, а конфликт между родители и директор. По случая едва днес Регионалният инспекторат по образование започна проверка. Разказваме. Родителите на децата от училището в село Езерче недоволстват както от ниските резултати на учениците, така и от различното отношение според тях към деца и учители. Не сме спокойни, като майки не сме спокойни. Той нещо не трябваше да стига чак до тук. Това не е една година, не е две години. Има проблеми, които още от нените учители, когато беше ръководител. Трупат знания на децата, нищо не дават. Къде е следа обучение? Родителите са категорични, че няма да пуснат децата си, докато ръководството не се смени. На какво не сме се отзовавали? Защо е тази каргаша? И така, вече трети ден децата не са влизали в класната стая. Според директора Зюлейха Карман, резултатите на учениците са добри, но подозира външен натиск от страна на общината чрез родителите. Пред родителите и пред колегите ми също го казаха. На мен ми прозвуча точно като ултиматум. Ей, сега се подава госпожа Карман оставката и на следващия ден веднага инициираме извънреден общински съвет и председателят на общинския съвет ще гласува дофинансиране и одобряване на маломерните паралелки. Това решение на общинския съвет е продиктувано в факта, че не се чуват тия родители и трябваше да се направи нещо такова, за да се даде гласност, за да проумее и директора, и регионалния инспекторат, и областния управител, че наистина има проблем. В момента в училището текат проверки от регионалния инспекторат. След констатациите ще се реши дали има данни за отстраняване на директора. Ще се търси диалог за решаване на конфликта между директор и родители на ученици. А след 2 години борба отменят наредба 18. Значителна част от бизнеса в България актуализира софтуерите си, като вложи значителни средства в това. Изглед обаче средствата да им бъдат върнати няма. Цветелин купува нужния софтуер по изискванията на наредба 18. За целта той плаща 300 лева. Те дойдоха и казаха, че трябва да се инсталира. Трябва да го сменим и ние
изрядни данъкоплатци, го сменихме. В един момент започна се говори за спиране на въпросната наредба и за прекратяването на действието ѝ. И си пусахме парите обратно и мън, обзет нищо. Към момента сме си получили парите обратно, въпреки че не го използваме. Според министър Ананиев, фирмите не са направили толкова големи разходи по закупуването на софтуер, за да им бъдат върнати парите. Това, което евентуално би могло да възникне като допълнителен разход, е този софтуер да бъде адаптиран към новите изисквания, но това обикновено се извършва в рамките на договора между самото предприятие и софтуерната фирма, която прави софтуерния продукт. За Цветелин обаче това не е единствения разход. Оказва се, че сега се налага да плати ДДС върху 2500 лева заради грешка в софтуера. Предай на касовия апарат да фискализира сумата, същото време софтуера не запази въпросния документ и се оказа, че имам фискален бон за сумата, пък нямам в софтуера, стоката им стои неизписана. По правилата на НАП, Цветелин може да бъде санкциониран за подобно нещо. Как ще докаже обаче, че става дума за грешка, а не измама, остава неясно. Европейският парламент с ултиматум към Турция. Евродепутатите настояват за незабавно прекратяване на сондажните дейности в източното Средиземноморие. Според тях те допълнително спомагат за ескалация на напрежението между Гърция и Кипър. Европейският съюз застава твърдо зад държавите членки и призовава Анкара да оттегли военните си сили в региона и да се въздържа от навлизането в гръцкото въздушно пространство. Евродепутатите призовават за намиране на дипломатическо решение. И още от света, ураганът Сали удари Съединените щати. Сериозни наводнения причини стихията и отне един човешки живот. Тропическата буря остави над 500 000 американци без ток. Крайбрежието между Флорида и Алабама бе ударено със скорост на вятъра от 170 км в час, като бяха потопени много жилища, отнет един човешки живот, а друг човек е изчезнал. Шефът на пожарната равнява дъждовете, паднали за 4 часа на обичайното количество дъжд за 4 месеца. След като ураганът Сали достигна втора категория в сряда, вече отслабна до тропическа буря, но все пак опасността не е преминала. И отново у нас. След множество протести, чаканият повече от 30 години ремонт на пътя Русе-Кубрат започва. Днес символично бе направена първа копка на участъка. Реалното стартиране на дейностите се очаква до дни. Пътят Русе-Кубрат е разделен на два лота, по които ще се работи едновременно, а срокът за изпълнението на проекта е 10 месеца. От агенция Пътна инфраструктура обещаха пътят да е готов до новия летен сезон. Цялостна подмяна на пътната настилка, отводняване, бордюри, канавки, полагане на изцяло нова хоризонтална маркировка, подмяна на всички пътни знаци, съответно преглед на организацията на движение, така че да бъде актуална на новото състояние на пътя и знаковото стопанство да е актуално на тази ситуация. Две съоръжения, ЖП надлез и мост, който е на 23 км от землището на Тетово, пълна рехабилитация на тези две съоръжения. Надявам се, че в най-кратки срокове хората от населените места от Русенска, Ветовска община, Кубрат, най-сетне да могат да се придвижват нормално за там, за където са тръгнали. Нека всички ние да се въоръжим и с търпение, защото разбира се, че извършването на тази цялостна рехабилитация на двата лота ще затрудни до някаква степен живущите в района, но смятам, че то се заслужава. Проектът за цялостната рехабилитация на усеяната с дубки отсечка ще се реализира с европейски средства и държавно финансиране на стойност 38 милиона лева. Започва един мащабен, грандиозен ремонт на пътя. Път е много важен за двете области, а не само за тях, а за цяла България. Да благодаря на протестиращите, които често протестираха, за да се случи този път. Решението за започване на ремонтните дейности дойде след като живеещите в населените места около отсечката протестираха всяка седмица в продължение на повече от 2 месеца.
Започна реставрацията на паметника Бузлуджа. Международен екип съвместно с български реставратори работи по монумента. Разказваме. Екип от 18 експерти от Техническия университет в Мюнхен, Националната художествена академия в София, Университета по приложни изкуства в Берн, както и от неправителствената организация Диадрис от Атина, започнаха укрепване на мозаичните пана на паметника. Те са всъщност най-ценния и най-застрашения елемент в сградата и именно заради това започваме с тях. Проектът цели да запази това, което все още на стената, за да не падне и да не бъде загубено. След направено обстойно обследване, експертите са констатирали, че конструкцията на сградата не е нарушена. Почистихме сградата, направихме план за опазване, събрахме всички изпопадали камъчета и в момента работиме по самите мерки по стабилизиране. Монументът получи финансиране от 185 000 долара от американската фондация Getty. Бузлуджа спечели финансирането наред с още 10 паметници на модерната архитектура. Това, което виждате зад този мозаичен слой, по подготвителната мазилка, на нея се виждат рисунки, които също са подготвителни за мозайката, така наречените синопи. Те са нещо изключително рядко да бъде открито, съхранено по мозайки. Според реставраторите, паметникът не трябва да бъде връщан в предишния му вид. Дейностите ще продължат до края на месец септември. Още новини сега от Уебзона с Криси Борисова. Добър вечер, мили зрители! И днес сме заедно на четвърти канал, за да си поговорим за технологии, иновации и всичко любопитно случващо се по света. Аз съм Криси, вие сте с Уебзона, нека да започваме. Знам, че на всички ни липсваха пътешествията тази година. За жалост, те бяха ограничени заради пандемията от COVID, но нищо не може да попречи да попътуваме, макар и виртуално. Например, до Испания, където можем да научим, че строителните работи по завършването на катедралата Саграда Фамилия в Барселона няма да могат да бъдат завършени за 100-годишният юбилей от смъртта на архитекта й, Антонио Гауди. По-рано беше планирано строителството да приключи през 2026 година във връзка с 100-годишната отконченната на автора, по чийто проект се изгражда храмът. Строителството стартира през 1882 година и се осъществява с частни пожертвования, но работите по него бяха преустановени заради пандемията. Продължавам с една мечка, която изненада мъж от Масачузетс, като го събуди от следобедната дрямка край басейна. Матю спал до басейна си, когато мечка се вмъкнала в задния двор през отворената врата. Животното първо се напило с вода от басейна, след това подушило крака на Матю. Спящият американец се събудил едва когато мечката решила да си поиграе с крака му и го закачила лекичко с лапа, с което го събудила. Внезапното му движение на оплаха изплашило и мечката и тя хукнала. Целият инцидент, включително той снимащ мечката, която в крайна сметка решила да му позира за кратко, бил заснет от охранителна камера. Съпругата на Матю, Дона, публикува видеото във Фейсбук и то веднага стана хит. Ей, такива да са всичките ни новини. И дори още по-любопитни. Знаете ли, че кичур коса на Ейбрахам Линкълн, който е бил отрязан по време на аутопсията му, се продаде на търг? Кичурът на американския президент и телеграма, подпечатана с кръвта му, бяха купени от анонимен купувач за над 80 000 долара. Аукционната къща в Бостън обяви, че косата е отрязана по време на аутопсията, ден след убийството на Линкълн на 14 април 1865 година. За десерт съм ви оставила най-доброто, както винаги. Маймуна открадна смартфон, за да си направи какво? Селфи. Малайзийски студент, чийто смартфон бил задигнат от маймуна, докато спял, с изненада установил, след като си го възвърнал, че приматът си е направил селфита. 20-годишният Закриц Родзи не могъл да открие мобилното си устройство, когато се събудил. Кълъвчето му било под леглото, но нямало никакви следи за взлом в къщата. Въпреки това, смартфонът липсвал. Когато баща му зърнал маймуна на другия ден, двамата предприели претърсване край къщата им в щата Джохор. Използвайки телефона на брат си, Закриц направил няколко позвънявания. Устройството се обадило и било открито, покрито скал под една палма. Но това не била най-голямата изненада. Проверявайки съдържанието на апарата, студентът с потрес се натъкнал на няколко селфита и видеа, заснети от крадеца. Някои от кадрите били размазани, но в други ясно личало лицето на маймуната. Във видеокадрите, заснети от клоновете на дърво, се виждало как животното си отваря устата и се опитва да отхапе смартфона, мислейки го за храна.
Ей, такива неща се случват по света. За всичко останало може да прочетете на сайта и Facebook страницата на TVN. Сега ще ви пожелая една много приятна вечер и ще ви очаквам отново утре. Чао! Е, така се разделяме. Вижте прогнозата за времето, а вашите сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Лека вечер от мен!